está ahora hace unos meses de jugar en no Fortnite y dame que no se puede, ¿no? De hecho, son varios videos que tengo. Es la de por último clicho Fortnite. Veja. Usted no es el level. O de hecho, son varios videos aquí. Y может би ще ви хареса малко повече, защото вече съм малко задобрял. И да. Се умрял до сега, вижте. Няма да ми се вече така. Скачваме е така. То много близо е. Добре. Тя нищо. Много хора се изсипаха. А те отиват към Принстед парка. И да. Тук има чест и там има чест. Не виждам за сега никой при мене. Ако си от някой щупи там. Не, това просто остана. Много от вас вече знаят играта Fortnite, даже съм сигурен, че половината играят. Сигурен, че имаше някой. Не просто имал чест, който не може да се отвори. Това е бабца, какво не ми дава за ето? Това колко ще че ми даде. Тук има чест. Аре, бе, брат. Не, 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 не ми трябва. Това ми ще видим някой да видиш. Чай да се поведе това. Оп, не бе. Сърам. Там, там, утра. Така. Още един щит, бе, what the fuck? Как я толкова нощ, като е на тази ра? Максимум съм събирал 6 щита. В смисъл, бях скил 2. Имах още 2 в инвенторито и още 2. Ти ме много отлейка. Над там някъде. Стоп, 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 стоп. Между другото, повече ще добивам горе-долу с помпата, защото къпа, че имам да убия 4 човека с помпата, аз за сега съм бил само един и да. Ям однашки обаче, там виждам, че не. Почти умря.
stavo per entrare qui, stavo per essere chiude. Doble se lo trasmetti. Cadere ci devo andare. Dovrei sbiagarmi a cadere. Sicuro se c'è ancora qua. Io non so se dobbiamo guarda che non ti può salire la città musica che vogliamo se scrivo lì c'è lì che fa così oh costava ma c'è Stavo attimino, sì. Allora, già un attimino. Si stucca di acqua a te. La storma c'è che si c'è. E tu hai sto messo. E vabbè. Attimo, attimo, si è stato. Devi, questo è me. Oh, no, mi... Zdravím na těch telefonů, takže štít. Právě jsem si to čas. Oni asi asi hodně, že jsem se i pět sem se kryjama. Nemluvě myšky teda, ne? Ach, to fajn, brz, brz, vyď, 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 vyď. To je ještě možná po jednom, asi pak. Ale, tu katáte za mnou, tam se zemíš. Давай. Давай. Пу-ру. Пу-пу-пу. Я могу вот так вставаться. Забрав эту ухо. Мой ум. Итак, эта игра с первым пилером. Да не хвана. Добре, ти... Вижте къде е това хора. Вижте, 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 вижте. Охо, поста. Кога? На колко сме на бълък? Само за те. Докопам. Но не го виждам. Каска, че... Това е от...
Значи затова не обичам там става. Става са някакви прота. Супер вече на помпаните. Извинете. Хора. Ета. Бам! Ей, се тот. Ха-ха-ха. Але, скучи ме малко. Тук се стоя и това е плътно зад мене, аз отивам към кръга. Идеален! 22 човека е там вижда някакъв. Седи на едно място е. Пора. Писаше ли той? На къща ми да прави така. Реших, че аз имам най-лопи работа, така че се надявам то да ми дойде някакви от неща, защото ако не дойде на една коста. Къде се намираш? Погледнете го, това е нищо. Мамо, на вайба. Мамо. Най-мерата да се затисне по чува да се стане. И тя ся предна. А за една минута няма да бъде на това. И тя е супер бързата. И сега ще ме не стигне. Мамо. Това да ми заденич. О, не. О, не, тук не трябва се губа. Тук не трябва се губа от времето. Фак, имам материали. Фак. Фак. Фак, хора, бе. Фак, бе. Добре, бе, хора. Не, бе! Абе, брат! Трябва да се науча. Отказвам се. Отказвам се. Отказвам се. Няма... Ето. Он е стиг да лендинг. Аз умирам от това. Какво така? Провал! Провал! Хора. Ей, надявам се първи. Хареса, ако ви хареса, дайте лайк, свалете го и чао.